Слава да бъде на името Ти, Господи, благодарим Ти. Чини събра и тоя следобедна вечерна молитва, да четеме Твоето вечно Слово, да се насърчаваме и да се храним с духовна храна, от която всички имаме нужда. И да пием от живата вода, която ни носи живот и то живот в изобилие. Ние те молиме да благословиш подобни събрания в днешния ден, където има събрание в Божието име. Ти си ни обещал, че където двама и трима са събрани в Твоето име, Ти ще бъдеш посред нас и ние вярваме, че Ти си тук с Твоя дух. Ние не те виждаме, но знаем и вярваме и сме твърдо уверени, че Твоя дух е посред нас. Молиме Те да ни помилваш и да ни благословиш, да бъдем внимателни. Господи, ние изповядваме, че забелязваме, че вярата ни е оскудяла, че дисциплината ни е намаляла, че любовта ни е малко, а Ти искаш преди всичко да се обичаме като сродници и си ни предупредил, че не по великите ни дела, не по голямите ни дарби и великите ни служения, а по любовта ни ще ни познаят всички, че ние сме Христови ученици. Затова Те молиме, помогни ни да бъдем с широки сърца, да може да обичаме всички Твои деца и ни пази от тесногърдия фанатизъм, който ще ни помогне да искаме да влезнем в Твоето царство и да не успеем. Защото без любов никой няма да види Твоето лице, понеже за Тебе пише апостол Йоан, че Бог е любов, че Ти си любов. И затова Те молиме, Господи, Твоята любов да бъде посред нас, преди всичко. Ние Те молиме, Господи, и за тия, които не ни разбират, за тия, които ни одумват, които ни мразят, да ги благословиш, да ги помилваш, да познаят истината и така истината да ги освободи от омразата и от настроенията и от гордостта, която лукавия се старае да посее във всяка църква и всяка деноминация. Помилвай ни, бъди с нас, ръководи ни, Души Святи, и Те молиме за Твоята благодат между нас. Амин. Христос възкръсна! Христос възкръсна! Казвайте някоя песен да попеем. Вярваме в Словото Божие. Мисля, че беше 5, 7, 6. Вярваме в Словото Божие, както Христос каза, Той подтеча. Солнце у нас зорит.
zvijezdine, sonce gori zvezdite, luna za glavni nite, bosna se vsjako dan. Jave u gradu mina, Slance za te še izgleda.
Искай, дай добрый мешок,
Samo ti, Isuse moj, da baš istinski pokoj vlek srce dobina i na lica rubaj sam. Vlek srce dobina i na lica rubaj sam. Viždam kak prostira Yeah.
камака под нами. Четем от 20 глава от Евангелието според Евангелист Йоанна. От 19 стих. А вечерта в този ден, първи на седмицата, когато вратата на къщата, дето се бяха събрали учениците му, стояха заключени поради страх от юдеите, дойде Исус, застана посред и им казва: «Мир вам!» И това като рече, показа им ръцете и нозете и ребрата си, ученици зарадваха, като видяха Господ. А Исус пак им рече: «Мир вам! Както ме Отец прати, тъй и аз ви пращам». И като рече това, духна и им каза: «Приемете Духа Святаго. На които простите греховете, там ще се простят, на които задържите, ще се задържат». А Тома, един от 12-те, наричан Близнак, не беше с тях, когато дохожда Исус. Другите ученици му казаха: «Видяхме Господа», а той им рече: «Ако не видя на ръцете му белега от гвоздите и нетура пръста си в раните от гвоздите и нетура ръката си в ребрата му, няма да повярвам». След 8 дена учениците му бяха пак вкъщи и Тома с тях. Дойде Исус, когато вратата бяха заключени, застана посред тях и рече: «Мир вам!» После каза на Тома: «Дай си пръста тук и виж ръцете ми, дай си ръката и тури в ребрата ми и не бъди невярваш, а вярваш». Отговори Тома и му рече: «Господ мой и Бог мой!» Исус му казва: «Тома, ти повярва, защото ме видя. Блаженни, които не са видяли и са повярвали». И много други чудеса направи Исус пред учениците си, за които не е писано в тая книга. А това е написано, за да повярвате, че Исус е Христос, Син Божий. И като вярвате, да имате живот в Неговото име.
Амин. Така, може да се... Утре Православната църква празнува Томина неделя. Тоест, в утрешния ден Исус се явил на апостол Тома. Яви се на апостол Тома, който поиска Исус да му се яви и да го види. Исус не се яви на Пилат, не се яви на Каяфа, не се яви на тия, които го разпънаха, явяваше се на тия, които го търсиха и които го искаха. Той продължава да се явява на хора, които го искат от сърце, които той ги избира за негови служители, дори без да са го търсили, какъвто е примера с един полицай от Петрич Иван Бабулев, който е стоял на поста пред партията, Исус застава пред него и му казва вътре, тия тук правят съвещание да унищожат християнството, но няма да стане, затова те взимам от тук и те правя християни, за да разберат, че няма да стане, че не може да стане. Той ми е разказвал историята си, даже по това време генерал Диков, мисля, че беше на МВР, е стигнал до генерала. Ама наистина ли Иване си ви дал Исус Христос? Бе? Ама истина друга родина. Исус застана пред мен жив. Жив, възкръснал. И аз, който ви говоря това, също видях Исус тук на този мол. Само че в голяма слава. В голяма слава. Бих желал всеки един от вас да го види, защото мнозина хора си мислят, че Исус е един немощен такъв мъченик и това е. Знаят за него само на кръста, че са го служили само. Търнания венец, заковали са го, били са го, а той е могъл. Какво е могъл да направи? Да извика 12 легиона ангели. Един легион, римски легион, наброя от 2000 до 6000 войници. А един ангел, четеме Библията, че е унищожил за една нощ 185 000 души. Един ангел. Какво означаваше това? Ако беше извикал, изпрати ми 12 легиона ангели, земята щеше да изчезне. Живота щеше да изчезне на земята. Но защо дойде Исус? За да можем ние да бъдем възкресени последния ден и да имаме живот. И да имаме живот. Гледах филма за Били Греем. По негов адрес се говорят какви ли не е глупости, че е масон, че е не знам какъв, че не знам какъв, но той проповядваше по целия свят. В този филм се показват милиони се каят. Милиони идват, предават живота си на Бога. От целия свят. Китай, в Съветския съюз. Ние не сме знаели това. А той е проповядвал там по стадионите в Съветския съюз. В Чехия, Полша, Унгария. С изключение на България. С изключение на България. От всички социалистически страни е ходил и е проповядвал по стадионите и хората там са се спасявали и се предавали. Нали той кани, искате ли да предадете живота си на Господ Исус Христос? И едни излизат напред, дигат ръце, искаме! И много хора са били покаяни. Но понеже не е от нашите, понеже не е католик, понеже не е православен, понеже не е еди какъв си, той не е истински. Но него Бог го взима от малко дете и започва да го употребява. Така Господ употребява, които си иска. Той си избира апостолите и казва, ти ще ми служиш. Има легенда за Юда Искариотски, че когато избрал 11-те апостоли, апостолите са му казали, ние познаваме един тук юдей, който е много учен, той е добър, нали, много учен, много интелигентен, нали? Вземи го и него за ученик. И Исус отговорил, аз знам кои съм избрал, но за да се сбъдне писанието, ще ви послушам. И го вземал
за негов ученик. Затова никога не се избирайте пријатели или сапруги, или сапрузи по внушение на хора. Послушайте срцето си. Какво ще ви каже срцето? Защото хората ще ви кажат, какво искаш бе? Има си къща, има си апартамент, има си еди какво си, и образование има човека, какво искаш? Ако не е Божията воля, знаете какво каза сестра Руса, една наша сестра се оженила в Швеция за един много богат човек. И тя като отишла видяла, леле, ти живееш в дворци. А тя отговаря, Руси, аз живея в луксозен затвор. Живея в луксозен затвор. Затова тия материални неща за християните нямат чак толкова големо значение за истинските християни. Направи ми впечатление, че това е направил Били Грейм в този филм. Извинявайте, се отклонявам от темата. Като е започнал да проповядва на един стадион, са му събрали няколко торби пълни с пари и са му ги качили в колата. И той е върнал парите и е казал, искам заплата на един провинционален пастир в една църква. Такава заплата, искам такава заплата да живея. Тия пари не ми трябва. Такива пари не ми трябва. Защото една от причините много Божии служители да се провалят е точно тая. Парите, колите, модерните коли, самолетите, и аз ги призовавам, тия, които имат такива модерни коли, да си напишат там на колите. По-лесно Камила ще влезне през иглени уши, отколкото богаташ да влезне в небеското царство. Казвам това, защото познавам богати хора, и то много богати хора, които имат много пари. Но сигурен съм, че има много богаташи по целия свят, които след като са затворили очи, цяла вечност ще съжаляват, че не са раздали поне половината от имота си на сиромасите като Захей. Защото знаете ли какво стана с Захей? Знаете, нали? Не само той, но Исус каза, днес стана спасението на този дом. Дома се спасява от това благодеяние. Исус се яви на апостолите и им каза, мир вам, те беха оплашени. И когато ги прати, след това им каза, където влезнете, в която къща влизате, казвайте мир на този дом, мир на този град, мир на тая държава. И папата идва в България и казва посланието си мир на България. Дай Боже да има мир в България. Когато отидах в Франция, в Лион, брат Плавен беше свидетел. Някой преди да отида там е информирал пастира, че в Франция пристига един лъже пророк и лъже учител. И той ми даде думата, аз се качих на вълна и казах, мир вам, мир на Лион, мир на Франция, мир на всички брати и сестри. Но, брати и сестри, Исус казва да казваме мир, но ние трябва да се постараем да запазим мира. Да запазим мира, като го посадим в домовете си, в църквите, в градовете, в държавите и се грижим за него. Това клонче на мира, маслиненото клонче, трябва да се насади и да се полива и да се грижим за него. Да се грижим за него. И тогава брат Жак ме прекъсна и каза, спри,
Сестро, какво видение имаше, когато се молихме? И става една мани така слабичка женица, явно тя е сигурно постница и ходатайка, Бог ѝ е дал откровение. Когато получава тази информация за мене, че съм лъже пророк и лъже учител, те се молят и тази сестра вижда видение. Господ ѝ дава видение, че един човек се качва на вълна и когато започва да говори, пристига един бял гълъб и носи едно маслинено клонче. Но за разлика от това, което рисуват, това маслинено клонче е било с коренчета и е трябвало да се посади. И тогава брат Зак казва, прегърна ми и казва, говори брат Петре, говори, не се притеснявай. Не знам кой е тоя доброжелател, който се е обадил там да каже, че съм лъже пророк и лъже учител. Бог да го благослови, но те не знаят такива човеци, че ни правят по този начин реклама. Ако Господ ме е пратил в Лион, целият свят да се надигне срещу мене, няма да може да ме спре. Ама много големи приказки говориш, ама това е положение. Ако Господ го каже. Затова е важно дали Господ ни е призовал към това служение. Защото има много хора, които искат да служат на Бога, без да са призвани за това служение. И затова всеки от нас трябва да си даде сметка за какво ме е призвал Господ. За какво? Особено младите. Нали, обаждат ми се тук Юли и други. Бог да ви благослови. Но като искате големо служение, ще минете през много жестоки изпитания. Защото лукавия ще иска да ви изпита. Той днеска ни изпитва. Той изпитва апостолите. Той има достъп до престола на Бога. Сатана има достъп до престола на Бога. Да, нали? Йоб праведен, защото от всякъде си го заоградил. И я ми дай да сложа ръката на богатствата му и на благоденствията му, да видим дали ще те хвали. Имаш го, но живота му не пипай. Знаете, това беше Стария Завет, ще ми кажете. А Новия Завет Исус каза на апостол Петър. Петре, Сатана ви изисква, за да ви пресее. А ти, когато се утвърдиш, утвърди и братите си. Така че, когато искате служение, ще трябва да бъдете пресяни. Ще трябва да бъдете изпитани. И така, апостолите се зарадваха от идването на Господ Исус Христос, от Неговото явление. И не може човек да сънува Исус, да говори с Исус или да го види във видение и да не се зарадва. Просто не може. Защо? Защото Той е пълнота от радост и любов. Радост, мир и любов. Сега има разни такива, гледам по телевизията, нали, правят театри някакви, едно дете се казва радост, другото мир, другото любов и играят нещо, ние сме радост, мир и любов, ама това не е тая радост, която идва от присъствието на Божия Дух. И затова ние проповядваме, искайте сила, търсете Бога, искайте кръщение със Святия Дух, не се плашете от човеците, които са противници. Не се плашите, защото те искат да отрежат половината Библия и войната е от Първата църква до днес, че архиереите, като те помажат, получават Святия Дух. Това е едната страна. Другата страна обаче, ако очистиш живота си, ако се очистиш от греховете и се покаеш искрено, и изповядаш всичките си грехове, откакто се помниш, и се помолиш да ти се простат и наследствените грехове и обременявания, които имаш от родителите. Господ е верен и ако си съгласен, само ако искаш, Господ ще ти изпълни и със силата и помазанието на Святия Дух. И това нещо не може да бъде обяснено по богословски и теологически начин. Момента
християните в България от благовестие сме преминали към богословие и сме станали всичките богослови. Вместо да благовестваме Исус, ние философстваме и говориме и резултата, казва Спържен, е много малък. Снощи гледах едно предаване с Даниел Розан от Израел. Този човек казва, че е обиколил църквите в България и е установил, че българите сме нестабилни християни. Това е неговото мнение. Нестабилни християни. И се люлеем. И не може пляскане и подскачане да е нещо стабилно пред Бога. Това за децата, но и за децата не е полезно. Още мънички деца, има друга телевизия на Пловдивската православна църква и там едно детенце вечерно време го дават и то се моли и започва. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй ме. И почва да се моли. И се моли като съвсем сериозен възрастен човек. Децата от такива трябва да се научат да бъдат сериозни пред Бога. Не да скачат, да пляскат и да си мислят, че стоят пред Бога. Защото ако застане Бог между нас и между тех, те ще изпопадат като круши по земя. И този човек е прав. Вижте какво е състоянието. Благовест Белев каза, в едно ямболско село всеки ден има погребение. Народа в България мре. Мор има в България. Това нещо, аз го знам 86-та година, когато пан там гръмна Чернобил, през месец юли, от 15 юли до 15 август, в село Долно Камарци починаха 30 души. Всеки ден имаше погребение. Всеки ден имаше погребение в село. Какво става с този народ? Защо е така? Защо? Ами защото този народ не иска да се покая. Нали? И аз се моля, защо, Господи? Защото ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. И това поколение не иска да се опомни. Не иска да се покая. Той иска да си живее как си знае и Господ да го благославя и да го употребява. Проблема на много християни е, че след като сме се покаяли. Знаете какво значи покаяние? Да застанеме пред кръста Христов мислено и да си кажеме от както се помним като малки дечица, какво сме съгрешили, какво сме излъгали. В изповедта на децата, нали пише там, кога преписахме като ученици и това да си спомня. Кога излагахме класната или учителя? Кога излагахме ротния командир и избегахме да излеземе навънка и ни пана? Всичко каквото сме съгрешили, Господ ще ни го припомни. Той ни праща един ангел, който като на филм ще ни покаже целия живот. И ние трябва да кажем, съжалявам, прости ми го, и това ми пусти, и това, и това, и това, и това, и това. И това, което мисля, че не е грах. И това ми прости Господ. И тогава ще усетите, че Господ ви докосва. Че Господ е жив. Има една песен, някой ме докосна. Някой ме докосна. Кой те докосна? Господ, Святия Дух. Ще те докосна. Това означава, че всичките ти грехове са простени. Всичките ти грехове са простени. Можеш да бъдеш уверен на това, което Бог казва. Всички тия грехове са хвърлени в морските дълбини и никога няма да се спомни за тях. Никога няма да се спомни пред Бога за тия грехове. Но има нещо друго, че ние имаме наследствена обремененост. Нашите 90% от пастирите не го признават. Не признават наследствената обремененост. И оттам идват проблемите на евангелските християни. Оттам. Защото те не искат
да се отречат от греховете на родителите си и прародители до трета и четвърта рода. А така казва Господ. Аз съм Бог милостив, жалостив, много милостив, но наказвам децата на децата на ония, които ме мразят до четвърта рода. На ония, които не вярват до четвърта рода. И когато ние изповядаме и кажеме, почитам, обичам родители, прароди до трета, до десета рода, а за сексуалните грехове до десета рода. Господ знае защо. До десета рода Господ ни отсича и отрязва наследственото обременение. Но до кога? До когато извършиме греха на нашите родители. Е, това не се разбира и не се знае от хората. И те, ама нали се покава, нали по мирния договор, аз се изповядам. Ти си изповядаш, ама щом извършиш греха на майка ти и баща ти, проклятието се върши. Веднага, автоматически, дявола застава и ти изисква и казва, ето го, нали, той се отрече, ама защо върши греховете на баща си и майка ти? И тогава има в Езекиил едно слово, където казва, ако сина, и тук, нали, моите противници, те го цитират, ако сина вижда греховете, неправдите, беззаконията на баща си, майка си, и не ги одобрява, и не ги повтаря, той няма да отговаря. Той няма да отговаря. И какви са тия наследствени? Ето, Езекиил казва, че няма такова. Но ако се случи да извърши греха на баща си и греха на майка си, какво ще стане? Ами ще отговаря. Ще отговаря. Затова, като сме се покаяли, като сме изповядали тия грехове, не можем, ако баба ни е била врачка и ние се отричаме. И няма да има проблем. Обаче ние, които баба ни е била врачка, ако отидеме на врачка, тия демони ще ни нападнат и ще ни ударат. Как е възможно християнин да го мъчат демони? Еми, възможно е, вие около нас виждате колко много хора са натоварени и измъчвани. Измъчвани са. И те не искат да се покаят. И казва, откъде на къде? Затова дойде Исус, затова възкръсна за нашето оправдание, но ние трябва вече, след като сме се покаяли, казва апостол Павел, да ходим в обновен живот. И вече няма никакво осъждение за ония, които вярват, че Исус е умрал на кръста за греховете им и че е възкръснал. Но има още едно условие, което никога не се цитира. И ходят в обновен живот. А то е много важно. Ходят в обновен живот. И дали ходим ние в обновен живот? Да се огледаме около себе си. Да се огледаме, защото ако ние злобеем едни срещу други, ще се случи това, което казва апостол. Като се хапате, внимавайте да не се изтребите. И аз съм свидетел, когато стана земетресението на времето, не знам коя година беше, 57-ма и 8-ма, далечните 60-та или там некъде, отидахме в Скопие и посетихме една църква, в която бехме само българи, и пастира говори и казва, няма да престанат събранията, защото миналата неделя беха чехи, по-миналата поляци, днеска са българи. И така нещата продължават. В другата църква, баптистката, същата история. И аз попитах съпругата на пастира, защо така бе, кое, къде е причината бе си? Причината е само една. Като се храпахме, и изповядахме се. Това. И църквата остана празна. Като се хапахме, чувате ли? И изповядахме. Затова много ви моля, внимавайте какво говорите и какво говорите един срещу друг. И много ви моля тук да не ми носите, той е казал, он е рече.
Той е казал, он е рече. Въобще не ме интересува кой е казал и кой е рекал. Защото ако отворите там интернет, ще видите какви хвалебствени нали, има се към мен и какви хули и подигравки. И едното, и другото. И благодаря на тия, които ме защищават специално на Деси от Хисара, защото тази жена не имала деца, не знам колко години. И са ходили по врачки, гледачки, по манастири, спали са по църкви. Какво там кажа, всичко правят. И случайно, не е случайно, ние отидахме да се молиме за майката на брат Кръстю, която беше болна от рак. Молихме се и тия хора дошли да се видят с Кръстю и изплакаха там. Помолихме се, Деси за бърмена, доведе ето към едно ученце, ето Господ ми даде това дете. Сега още едно е родила и тя пише там в Фейсбук. Вие, които плюете срещу него, защо не дойдохте да ми кажете истина? Защо не се помолихте за мене? Защо? Защо? Благодаря за защитата й, но нямам нужда от защита, защото Господ допуска и да ни плюят, и да говорят и против нас, за да можем да се научим и да се смиряваме. Допусна ни Господ да преследва цар Борис, това цар Борис. Цар Давид. Цар Давид, преследваха ли, гониха ли? Остави ги да хулят. Бог е допуснал. Бог е допуснал. И затова, моля ви, тук не искам да носите никакви клюки. Той е каза за те, по-не каза иначе. Да казва кой какво иска. Вие си мислите по този начин, че ме информират. Нямам нужда от информатори. Нямам нужда от никакви информатори. Да казва кой каквото иска. Ние се молиме за всички. Едни ще бъдат наранени, други ще бъдат засегнати. Ти говориш за мене. Не говоря за тебе, аз си говоря по принцип, а теб духът е изобличава, че точно това върши ти. И се сърдиш на мене. Не ми се сърди на мен. Нямам, тарая се да не казвам никакви имена. Какво трябва да правиме? Попита Благовест Белев, Даниел, Розан. Какво трябва да правите ли? Трябва да се молите всеки ден за България. Всеки ден да се молите за България, Господ да спре тоя мор. Да спре тоя мор и да благослови България. И да събори крепостите на Сатана, които той е оградил България, крепостите на Сатана, да бъдат съсипани. И българите вече твърдо да вярват в Бога, безкомпромисно да вярват, безкомпромисно да обичат Бога, безкомпромисно. Може да правим компромиси, когато става въпрос за нас. Но когато става за вярата ни, никакви компромиси. Не може да правим компромиси с вярата, да угаждаме на хората, да угаждаме на човеци. Това Слово Божие е Божие Слово. То е излезло от устата на Бога и записано от светите, пророци, апостоли, евангелисти. То е излезло от устата на Бога. Не може да правим компромиси с Божието Слово. Ама еди кой си владика казал, еди кой си папа казал, еди... Да казва кой каквото иска. Тук, това, Слово Божие е важно. Това е важно. Ама той е много велик евангелизатор. Може да е велик евангелизатор. Може да е велик евангелизатор. И щом като той е велик евангелизатор, нека да ме чуят великите евангелизатори и говорят, че Дева Мария е родила още четирима мъже и най-малко 2-3 момичета, тия хора говорят лъжа. Не може да съгласим с тях, колкото и да са велики. До там им е величието. До компромиса с Божието Слово. До компромиса с истината. Не може да правим компромиси и с любовта.
не може да правим компромис. Ама, нали, за да има мир, дай сега да има мир, тук ние по-малко ще обичаме тия хора, по-малко ще обичаме ония хора, ще си обичаме нашите хора, дай сега ние да си обичаме 50-ните или само православните, за да обичаме само православните, за да бъдем по-святи. Не можем да бъдем по-святи. Защо? Защото ще станем зли християни. Зли християни ще станем. Ако обичаме само православните, ако обичаме само 50-ните, ставаме зли християни, защото почваме да мразиме другите. И тук поздравявам, какъв беше професора там по богословие. Калин Янакиев. Калин Янакиев казва: не искам да ме правите мразиш християнин. Чувате ли ме? Не искам да ставам мразиш християнин. Вие, ако искате, ставате мразишки християнин. Аз не искам. Аз искам да бъде обичаш християнин. А свети Иоанн Кронштадтски казва: Бог употребява оние човеци, които са с разширено сърце. И това сърце може да обича всички народи, всички човеци. Може да ги обича. Бог не може да употребява тесногърди фанатици. Запомнете го. Не го казвам аз. Той употребява хора с широки сърца. И какво грешиме ние? Обичаме, примерно, руснаците, братушките. Нали? Обичаме ги. Нали ги обичаме? Защото са ни дошли и са ни освободили. И сме и роднини. Разбираме се. Разбираме се с македонци. Обаче, не обичаме германците. Или не обичаме американците. Не сме християни. И аз през вас изповядам. Аз мразех християни. От дете съм научен да мраза турците и германците. От дете. Филмите, фашистите с автоматите трепат деца, избиват, палат, горят. И Господ ме прати в Германия. И когато бех на границата, ги видях наредени на границата на гарата. По същия начин, разкрачени с автоматите, с тия шапки, извити такива. Викам, ето ги фрицовете. Качва се един офицер при нас и почва да ни говори. Проверява ни човека документите. И говори, те така говорят, като че и се карат германци. Така ба им е приказка. И аз питам, той, който ни придружава там. Бай Василе, той за кво се кара сега с нас? Не се караме, Петре. Пожелава ти приятно прекарване в Германия. Приятно прекарване. И оттам започна лека по лека нещата да се разчупват. Пътуваме, трябва да сменим от Берлин да сменим в Дрезден влак за България. Едни германчета седнаха при нас от България. Българи, ние обичаме българите. А аз съм чувал, че германците по принцип обичат българите, защото мислят, че сме нещо роднини там с техните. Според тяхната история имаме някаква роднинска връзка. От прабългарите и хуните и хунорите. Нещо сме били роднини. Така съм чувал. Много обичаме българи. Слизате сега тук в... Слизаме с вас в Дрезден. И ме питат мене. Вие какво искате? Първо да разгледате града или първо да обядвате? Викам, ако е възможно и двете. И те, айде първо ще обядваме. Ние нямаме пари. В ресторанта там даваме по нещо. Те поръчат, ама чакайте, моля ви се. Ние плащаме. Верно ли, че германци са много стиснати? Не е верно. И сега, като ме чуят, няма да хвалиш германците. Ама това съм го изживял, бе, хора.
Ајде сега да ви разведем из града. Качехана на земахата, кцета, качехани, ајде тука, те се оставили там едни такива, още седат, скоро ги показаха по телевизията. Една сграда. За една нощ, за 12 часа, в Дрезден са избити 100 000 души, мъже и жени и деца. 100 000 души. Благодарение на бомбардировките на англичаните и американците. 100 000 души. И когато питат тия войниците, леците, абе вие, като избихте толкова народ, не се ли замислихте един от тия леци? И той казва, ами аз пускам бомбите и продължавам, а не знам там какво става. Не се ли досещаш какво ще стане там? Не знам какво става. Ами, така ми нарежда. И сега, в катехизиса на Православната църква е написано, по време на война избиване на хора не е грях. Вие съгласни ли сте? Не. По време на война избиването на хората не било грях. А било героизъм. Било героизъм. Исус Христос така ли казва? Библията така ли казва? Така ли говори Исус? Ами не съм съгласен. Не съм съгласен с това катехизис. Да извиняват тия автори, по време на война е героизъм, нали, там еди кой си избил, еди колко си народ. И така разчупи се омразата им към германците. Господ допусна да отида втори, трети път, четвърти път до Германия и разбрах, че те са като нас, българите, и са човеци, и са с недостатъци, и имат повече положителни качества от нас, защото са много дисциплинирани, трудолюбиви са много, дисциплинирани са. Обаче намразих арабите. А защо ги намразих? Във войната срещу Израел. Ние четеме Библията, Израел, кои са Израел? Божия народ. Цялата Библия говори за Божия народ. И тия араби отият там, взривяват, не знам какво правят, и след войната нали, станаха за смех там на целия свят, 200 000 армия, разгроми 1 милион на армия, 900 000 добре въоръжени, механизирани с авиация, с всичко, станаха за смях. И ги намразиха. И Господ ме прати при арабите. Прати ме при арабите. И аз седа с тях и ги питам. Абе, вие защо мразите евреите? Ма кой ги мрази, бе? Ма какво ме интересуват евреите? Ма защо ходите да се биете там? Ма ти какво говориш, вика, бе? Товарат те на... Мобилизират те, товарат те и ти казват, уния са ти врагове. Те не са ми врагове, ма уния там големците. И се оказа, че тия араби, мюсулмани, са хора като мен. И когато им казах, аз съм християнин, те започнаха да се отнасят към мен с много моето уважение, защото там християните ги наричат месии. Нали, понеже ме пият, ти месия ли си? Какъв месия? Месия само Исус Христос. И те цъкат. Не, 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 ама ти меси ли си? После разбрах, че християните там ги наричат меси. И един ден там ги гледам, идват тия араби и ми носят в канцеларията. Един носи грозде, други папеши, дините са толкова големи. Гроздето е като сладко от грозде, толкова е сладко, че не може да се яде. И викам, какво правите вие, бе? Аз да не съм родилка, къде ги носят тия араби? Ние разбрахме, че ти си човек на Аллах. Как разбрахте, бе, хора? Как разбрахте, че съм човек на Аллах? И сега, какво да говоря против тия хора? Настройват ги, давайте там, уния, евреи, да ги избиеме, да вземе Йерусалим. А Йерусалим е какво? Камък за препъване. Който се хване за Йерусалим, ще... И така отидах в Кипър,
Една жена, болна от рак, е направила опит да самоубие. Доведаха я, заведаха ме, малко си ме беше страх да ви кажа верно, в църква на турци. От турци в това, в Кипър. И нито един българин, турци. Заведоха ме на пристанището Ларнака, вика, лад, виж колко български яхти има тук. И ме заведаха там да ми покажат хората и наредени яхти, една, две, три, четири, пет. И отгоре са знамената. Вика, всичко това са български яхти. Викам, как са български, бе? И виждате ли какво е знамето? Знамето е синьо. Бело, синьо и червено, а българското е бело-зелено. О, ние мислехме, че бело, синьо и червено е българско. А те са руски. Жената умира, молихме си за нея. И тая жена, Бог и цари, после ме поканиха в един дом, турци. Поканиха ме, молихме се, заедно с те, говориме си, за Исус слушат, говориме си, човеци. Братя турци, братя християни. И затова ви казвам, християни, ако не обичаме некой народ, бъдете сигурни, че сте се отклонили. Много хора сега са недоволни от Англия, от американците, от не знам кои. Идете в Америка и вижте, че там има хиляди по хиляди наши братя и сестри. Идете в Русия и вижте наши брати и сестри, които изповядват вярата си в Бога. Защо ви говоря? Защото ако нямаме любов помежду си, не сме Христови ученици. Запомнете го това. Не сме Христови ученици, Исус го казва. По това ще ви познаят, че сте мои ученици. Ако имате любов помежду си, и ако говорим, тия православните, те се кланят на иконите, уния пак там, съботяни, падат събота ви, да пазят бе, кой иска да пази. Апостол Павел казва, един пази един ден, он другия пази друг ден, Бог приема единия, приема и другия, а пак за друг всички дни са еднакви. И за тоя дето за всички дни са еднакви, Бог и него го приема, а ние не го приемаме. Ние казваме, той защо не работи в неделя, он защо работи в събота. Търсиме от тук и от там да намериме нещо, за да критикуваме другите. И така, нека изпитаме себе си. Дали сме в любовта? Дали сме в вярата? Дали сме? Защото, казвам ви това, никога няма да забравя, защото го изживях с голяма радост. Един ден с Димитър Куличев посетихме една жена, сляпа, няма и глуха. Тя седеше на един стол, сляпа, не вижда, глуха, не чува, не може да говори. Никаква комуникация. И започнахме да се молим. И като се молихме, тя започна да плаче. И от слепите очи течеше река от сълзи. Ние се помолихме, станахме и се излезли. И от тогава в мене постоянна радост. Не може да си представите каква радост избираше, откъде избираше в мене. И аз ходех и си пеех и славех Бога и си тананиках по рейсове и по трамвай, хората ме поглеждаха, мислеха, че съм на две-три реки. Обаче аз не можех да се удържа. Не можех да се удържа да пея и да славя Бога. И си помислих, казвам сега, Господ нещо ще направи, некое велико дело, затова ме подготвя. Така ме подготвя. И се помолих и казах, Господи, откъде извира тая радост? Откъде дойде тая радост? Защо тая радост дойде в мене? И чувам, защото бей глух, ням и сляп, и ти ме посети за това. Там ни чака Исус. При слепите, при глухите, при нямите, при
психично болните, принатоварените, а човеците ги отбягват. Нали? Не искат да говорят. Не искат да не ви да се натоварят. Нема да се натоварят. Ако отидете там със страх, може и да се натоварят. Ама Господ ни иска там да ни заведе тия хора да бъдат освободени, тия хора да бъдат изцелени, тия хора сега, нали, казах и това пример беше преди един месец. Нали, молихме се за една женица, болна от рак на белия дроб, на химиотерапия. Изплака пред нас. Помолихме се с Димчо. И както си седех и обядвах, бех седнал и обядвах, и изведнъж усетих, че ми изпълни сила. И телефонът звънна. Кажи, кой са важни? Брат Петре, ти ли си? Не може да те намериме, бе. Или телефонът е зает, или е изключен. Така е, викам верно. Кажи, много здраве от Лили. Веднага след молитвата отиде на контролен преглед. Сложиха я на скенер. Няма никаква ракова клетка по белия дроб. Оттам отидахме в турска клиника някаква, защото мислят, че тия не говорят истина. Турската клиника казаха, какъв рак бе, нямаш никакъв рак. До тука. До тука. Тия хора ни чакат да отидем при тях и да им кажем. А тази женица точно по мирния договор се изповяда. Това правих, това правих, това, това, това. И Господ е изчех. А когато хитруваме, няма да се получи. Когато казвам, ние ще се изложим, ние ще се изложим. И така, Исус каза, както Отец прати мен, така пращам вас. Кой вас? Мен и вас. Господ ви праща. Праща ви. Да отидете да кажете две думи на съседката, две думи на братовчетката, на братовчеда. Ей, знаеш ли, че има Господ, знаеш ли, че ще има съд, знаеш ли, че Исус е възкръснал. Ето сега, тия дни, може да отидете на гости и да кажете, Христос възкръсна. Видяли го? Някои са го видяли. И ти ще го видиш, ако не повярваш, но ще бъде късно. Ще бъде късно, ще го видиш. Всяко око ще го види. Всяко око, което е съществувало на земята, съществува до съдния ден, ще види Исус. И ще заплачат народите, защото ще си казват, защо не повярвах? Защо не предадох живота си на Господ Исус Христос? Хората ги е страх, защото си мислят, ако повярвам, не трябва да пия, не трябва да пуша, не трябва да взимам наркотици, е това живот ли? Ето това ли е живота, да се напиеш и да пушиш? Ето аз съм се напивал и съм пушил. И какво е това? Нищо. Нищо да те боли главата или да дишаш тоя смрад и тая отрова и да кашляш след това. И какво е това? Нищо. А сега? Свобода. Свободна личност. Не те интересува алкохола, не ме интересува цигарите, не ме може. Може да пиеш една чаша вино. Апостол Павел казва, може. Ако те боли стомаха, като този Тимотей. Тимотей. Може. Не е страх. Но да се напиеш, не може. Защо? Защото дяволът ще употреби. В пияно състояние ви казвам, Здравко от банки е похулил Святия Дух, няма изцеление. В пияно състояние много хора вършат големи поразии. Едно момче идваше между нас. Младеж, хубав, красавец, силен, едър. Започна да се отклонява от църквата и да се събира с невярващи хора и да си ходят, да си пиват там, в ресторанта. Но един път се сбили, изкарали се, сбили се. Идва полицай, идва да ги разтървава, да ги арестува. Той пиян, удра полицая и го вкараха в затвора. Затвора се научи да взима и наркотици. Майка му го доведе тук до вратата
викам, ела напред, бе, Здравко, бе, ела седи тук да се моли из вратата и да го нема. От това не го знам къде е. Е това отклонение. Да отида с тия приятели, да си хапна, да си пина. Хапни, пини, ма не се напивай, защото не знаеш дявола какво ще направи, като се напиеш. И затова съжаляваме за тия хора, които са се отклонили от пътя на вярата и са решили, нали, че тук в църквата трябва да бъдем ограничавани. Не трябва да бъдем ограничавани, да се обичаме, да си помагаме, да се радваме, защото ония, които са опитали, знаят, че е по-блаженно да даваш отколко да взимаш и тия, които могат да дават, дават и се радват и Бог ги благославя. Може ли, тук има един въпрос, който се заобикаля от проповедниците, защото и като рече това духна и им каза, приемете Духа Святаго, на които простите греховете, там ще се простят, на които задържите, ще се задържат. И сега възниква въпроса. Могат ли пастирите, свещениците, папите, патриарсите да прощават грехове? Могат ли? Не знам. Нали, обикновено читаме, че не могат. Ама тук Исус каза, че могат. Апостолите могат да прощават грехове. Папите могат да прощават грехове. Патриарсите, владиците, свещениците могат да прощават грехове. Кои грехове? Кои? Които ги изповядаме. Които ги изповядаме. Те са задължени да кажат. Прощават ти се грехове. Които ги изповядаме. Може ли сега? Папата идва в България и казва, прощавам всички грехове на всички българи. Ще стане ли? Не, няма да стане. Или патриарха, българският патриарх казва, прощавам греховете на всички православни християни. Съжалявам, че го казвам, но когато ги слушам свещениците и по телевизията, Господи, благослови православните българи, ами и мусламните, какво да ги прави, да ги трепе ли, какво да ги прави? Само православните да бъдат благословени. Е, къде ви е любовта, бе, православни братя? Молете се Бог да благослови католическите, евангелските християни и православните. Тогава ще видим, че обичате и другите християни, не обичате само себе си. Благослови Господи и само православните. И ние па да се молим. Благослови само 50-ните. Какво е това? Какво е това? Само 50-ните. Апостолите можеха да прощават грехове на кои? На уния, които се каят. Могат да кажат аз, недостойния свещеник, пастир или апостол, понеже изповядаш греховете си, аз ти прощавам. И вярвам, че и на небето ти е простено. И е така. И на небето е простено. Истина е. Това е истина. Това е истина. Не, не може. Може да простим само на ония, които са съгрешили против нас. Кои са съгрешили против апостолите? Само на тях ли да прощават? Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. На всяка твар. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, можеш и да им простиш греховете, някой вика. Не вярва в никакъв Бог. Ти си му прощавай колко искаш, ама няма да му бъде простено. Защото Словото Божие казва друго. Който не повярва, е вече осъден. Който не повярва, ще бъде осъден. Не може ни пастир, ни папа, ни патриарх, ни владика да му простат. На той, който не иска да повярва и казва, не вярвам и умира като не вярва. Няма кой да му помогне. Няма. Няма кой да му помогне. И така можем и да прощаваме на тия, които повярват и се кръстят. И когато повярват и се кръстят, им се прощават греховете. Томо, бъди вярваш, защото ме видя, ти повярва. Блаженни, които не са ме видяли и са повярвали. Блаженни, които не са
видя блаженни, защото някои казват по-блаженни са, които не са го видяли. Ама тук пише блаженни, които са, не са го видяли и са повярвали. Блаженни са и тия, които са го видяли и са повярвали. И тия, които не са го видяли и са повярвали, също са блаженни. И сега трябва да изпита всеки себе си. Безкомпромисна ли е вярата ни? Безкомпромисна ли е любовта ни към Бога? Или правиме компромис? Безкомпромисна ли е? Стабилни ли сме вярата? Аз вярвам, че този евреин с нощи каза, българите не сте стабилни във вярата. Това е моето мнение, обиколих църквите. Не сте здрави и не сте стабилни във вярата. Не може с подскачане и пляскане да се правите на големи християни. Ще бъдете изпитани. Молете се за България. И така ние се молиме, брат Димитър иска да се молиме за вероучение, ще се молиме, знаем. Европейски съюз, не знам кой, не знам какъв, не давал да се учи вероучение, Европа не учи вероучение. Лъжете! Лъжете, братя пастири и братя свещеници! Вие, които говорите, че Европейския съюз не ви дава да се проповядва свещена, да се учи вероучение, лъжите. В Европа немало вероучение. Сестра Васка сега се върна от Гърция. Децата от вероучение под строй отидаха и се причастяват. Под строй се причастиха децата. Учат вероучение. Имам от дома учебник по вероучение за втори клас на гръцки език. Учебник за по вероучение на сръбски език. Отидахме тук в Сърбия. Точно на обед бехме и децата се прибират. И майка им ги пита, защо закъсняхте? Имахме час по вероучение. Имате ли час по вероучение? Имате ли учение? Имаме, ето. Имат вероучение. Защо е така? И да се молим за България, Господ да махне този черен облак, който аз вярвам на това, което казва той брат, че е видал облак черен над България и там в едно село всеки ден камбаната бие на умрело. Да се молиме този облак да бъде махнат от България, да дойде благословение и проклятието да бъде вдигнато от България. Нали, ние се хвалиме, брат Христо каза, лимита се свърши. Нали, лимита, че ние сме българите, са помогнали и нали, са спасили евреите, 49 000 евреи. Евреите са много благодарни на този жест и 4 000 са спасили датчаните. Дания 4 000, България 90. 49 000, но един еврей казваше, Бог видя желанието на българите, евреите да бъдат спасени. Той видя вярата им и желанието им и той ги спаси. Бог ги спаси. Ако всяка страна, Европа, имаше такива хора, които да се отнесат с любов, с уважение, да обичат евреите, Бог ще се спаси и другите. Но лимита за това, че България е спасила, вече се е изчерпал. И грехът е много голям. Върши се много големи тайни грехове, сатанински групи, магиоснически групи, организации, училище за магиосници в София. И всичко това е мерзост пред Господа. Мерзост! И така ще се молиме за България, ще се молиме и за самите нас. А като се молиме Бог да благослови България, ние ще бъдем благословени, защото сме граждани на тая страна и на тая държава. Но
Имам информация, че има хора, които ме кълнат. Те ще си отговарят. Защо? Защото аз вярвам, че чрез вярата ми в Господ Исус Христос съм усиновено дете на Авраам. Усиновено. А Бог каза за синовете на Авраам, за потомството на Авраам. Който ви кълне, проклет ще бъде. Който ви благославя, благословен ще бъде. Аз знам, че ме кълнат, защото не искат да им върва по гайдата, каквото те казват. Няма да им върва по гайдата. Аз ще говоря това, което тук пише в това слово. А ние ще бъдем гонени. Всички ония, които живеят, желаят да живеят благочестиво в Христа Исуса, ще бъдат гонени. Това го казва Исус. Щом желаят да говорят истината, те ще бъдат преследвани и гонени. Когато на времето един там партиен секретар му казвам, гоните ме, защото говоря истината. Коя истина? Викам, каква? Коя истина? Има само една истина. Не е верно. Има много истина. Има християнска истина. Има партийна истина. Той ми казва, има партийна. Викам, вашата партийна истина е лъжа. Така ли? Какво сме излагали? Много работа излагахте. Какво направихме и не го изпълнихме, да сме обещали? Ами ще ви кажа какво. Само едно нещо. Обесихте Трайчо Костов и после му направихте паметници и тец Трайчо Костов. Обесихте ли го? Махай се от тук, отивай си. След това възстановихте ли го? Възстановихте го. Не може. При разследването майор Николов ми казва, добре, ти искаш да говориш истината. И аз искам да знам истината. И затова искам да идваш тук и да ми кажеш истината. Викам, ти не можеш да повярваш на истината. Защо? Защото вярваш на лъжата. Как така на лъжата? Ами, вярваш ли, че има Бог? Не, няма Бог. Ами, това е лъжа. Ти вярваш на лъжата, че няма Бог. Как искаш да повярваш на истината? Не може. Трябва да повярваш на истината и тогава ще знаеш истина. А докато вярваш на лъжата, няма как да научиш истината. Не можеш да я научиш. Това е. Това е положението. И затова сега слушам Калин и Янакиев, Бог да го повилва, професора, усухваше го с нощи, говори за битие първа глава. Не може бе, господин професор. Не може, ако не вярваш на първа глава на битие, не можеш да вярваш. Не може. Ама то било нещо, не знам какво го каза, като митология. Никаква митология. Бог сътвори небето и земята. Край! Вселената, огромната Вселена, Бог я сътвори. Защо не може да си представим, че Бог я е сътворил? Защото ние Бог си го представяме като човек, като дядо Господ, който е като човек и тая Вселена ние си такива представяме. Нали, старите хора, дядо Господ, дядо... Какъв дядо Господ бе? Дядо Господ... Няма дядо Господ. Има Бог всемогъщ, който изпълва цялата Вселена и е над Вселената. И може, сега има такива учени, които твърдат, нали, астрономи и физици, че има не една, две Вселени. Има успорена Вселена на тая Вселена, която ние виждаме. И има успорени, па може да има и пет Вселени. Но всичко това го е сътворил нашият небесен Отец, нашият баща, духовен баща. И нас ни е сътворил, и мравките е сътворил, и птиченцата, и всичко то е сътворил. И ние вярваме в този Бог. И не може, щом се съмнявате в първа глава на Битие, нещата няма, ще се съмнявате за цялата Библия. Символа на вярата. Вярвам в един Бог. Творец, Вседържител, Творец на небето,
земјата, вселената и на всичко което съществува. Той е Творец. В Той е Бог вярвам. И в Той е Бог, който сътвори вселената, толкова е лесно за Него да каже на един мъртвец, ставай, и той скача и е готов. Ще има и възкресение. И по този въпрос внимавайте, защото дявола се промъква в главите на хората и казва, ама как ще има възкресение, ама виж къде ги хвърлихме, ама те там червите ще ги зададат, ами те пак ги изгориха там, кремираха ги, как ще стане това възкресение, ама това не е ваша работа. И това не е моя работа, как ще стане. Той знае как да стане. Той знае как да стане. Твореца на Вселената знае как да стане и да възкръснат хората. А аз го вярвам, че ще стане. Че ще стане. И както Исус е възкръснал, така ще възкръснем и ние в прославени тела. Ако няма възкресение, казва апостол Павел, ние, апостолите, се явяваме лъжесвидетели на Бога. Ние ставаме лъжесвидетели. Затова не допускайте такива учители. Да, нали, умираш и вече си в прославено тяло. Не си в прославено тяло. Умираш и духът ти отива при Бога. Това е. Ще дойде време, когато Господ ще свирне и ще извика, ставайте! И всички човечите се обличат както Езекил. Какво виждаш, сине човече? Човешки кости. Пророкувай. И започнаха кост с кост да се събират и се събраха и се облекоха и в плът, и в кожа, но немаха дух. Пророкувай. И те оживяха. Разбира се, това се отнася за Израел, но се отнася и за възкресение. Отнася се и за възкресението на мъртвите. Вярвайте, не се поддавайте на лъжливи учения, на лъжливи, фалшиви учения, че няма да има възкресение, а ще има прераждане. Никакво прераждане. Никакво. Пламен ще ви каже, как се казваше това герой там в Лион, дето прокладваше. Абе, цяла нощ говорихме с тебе. Накрая той се преди. Адриан. Адриан. Къде пише Библията? Ето, пише тук в посланието към евреите. На човека е дадено един път. Един път да умре. Няма 100 пъти да умре. И после съд. Няма прераждане. Не се заблуждавай. А каква е задачата на прераждането? Да се отхвърли възкресението. Това е номера на прераждането. Да се отхвърли възкресението. И ония, които вярват в прераждане, колебаят се във възкресението. Я има, я няма възкресение. Ще има възкресение. Ще има възкресение. Така, колко часа стана? 4. Ето, сега имате думата за въпроси и отговори. Имаме достатъчно време, брат Куличев го няма. Но питайте неща, които са важни, които са библейски. Нали, кажи, брат Христо, ела напред. Ще питам, брат Петра, ама първо това, което свидетелство брат Даниел Розен. Кой? Даниел Розен, това, което да говори, ме подсети и насърчи, не ти да се молиш, не събравя да се молим за тия неща, които са ми казани преди 4-5 години. Представени пред небето България и народа за покаяние. Първо. Второ. Освобождение България от духа на Антихриста. Това са тия крепости, които той ги вижда. Така го виждам, не знам, мога да бърка. И трето. За защита на сиромаси, вдовици, сираци, немощни, нищи от злите, алчни, нечестиви грабители, които нямат милост към нищо. Това е представен пред небето. А моля тебе, брат Петре, да се помолиш, ако Бог ти вложи сърцето, да се разкрият всички лъжи пророчески духове, тук, включително и в мен. Е, заставам тук и да му освобождава Господ. Защото... Айде, не говори, мира си. Така, сега, въпросът е. Дух ми върху тях и каза, на които простите,
Приемете Духа Света. Прощение. Дух на, приемете Святия Дух. И след това крайка. На които задържите, задържали са. Какво значи това? Как, примерно, този проповедник, овластения Божий служител, ще иска да се задържат греховете на някой? Може би, който не иска да се покая, ама не съм сигурен. Но преди да отговориш, представя ми моите нужди, да не излизам пак. Господ ги знае. Благодаря на Бога, че съм жив и мога да се движа. Че мога да диша. На които задържите, задържаните, не може да простат греховете на богохулници. Не може апостолите, някой хулни и псува Бога и аз да му кажа, прощават ти се грехове. Не може. Той човек ще бъде осъден. Не може, защото самия дух в тебе, Святия Дух, няма да реагира и да каже, абе, айде, от мен да мине. Но то няма да стане. Няма да стане. На тия хора греховете им са задържани и те, за тех може да кажем, когато някой хули, вместо да му кажем, прощават ти се, да му кажем, човече, Бог поругаем не бива. Само толкова. Ако той се опомни и се свести, не мога да му проста греха, дори и да го изповяда. И дойде и да плаче, и тук дойде и плаче, там един от Холандия, че е похулил Святия Дух, нищо не мога да му направя. Какво мога да направя? Или за този един пастир там от провинцията, съсипа църквата, стана приятел с добри, какъв беше, Дълбоков, станаха приятели му, унищожиха църквата двама. Няма да му проста. И аз да кажа, ама Господи, въвлади милости, прости му. Защото дъщеря му вика, моля ти се, молите за баща ми. Ви да се моля, ама няма да стане месец. Господ каза, че е осъден. Няма да стане. Съсипал е църквата и спи. И там балдъзата му каза, спи с заредена пушка под юргана. Вика, пастир, да не ви да го гърме некой, защото е съсипал църквата. Ми не може, има неща, които не можеме. Задържаш ги, искаш, не искаш, задържаш го. Ако не вярваш, ако хулиш Бога, ако псуваш Бога, как ще му прощаваш това? Не става. Така смисъл. А сега не мога да задържа на човек, който мен ме хули. Който и ще да е. Да ме хули, да ме руга и да прави какво си иска, аз му прощавам. Предаваме, прощавам. Прощавам. Писал доноси срещу мене, прощавам му. Прощавам му, нали, но когато става дума за Бога, тук не мога да прощавам. Тук не мога да проща. Разберете ме. Кажи, кажи, брат. Да, да, ама ми се напомня това, нали, писало, всяка хула против отца или и сина, ще бъде простена. Може да бъде. Може да бъде простена. Може да бъде простена. А само хулата против Святия Дух. Ама не мога. Човека да се покая. Ако човека се покая, не може. А стои срещу теб един човек и псува Исус и ти, аз ти прощавам. Как ще става? Свети Василий Велики казва, когато става въпрос за нас, да ни мачкате, да правите с нас кой искате, ние търпиме и се молим и ви прощаваме. Но когато се опитате да докоснете вярата ни, тогава говориме и за нищо не ни е грижа. И тук да ви припомня за Вапцаров. Който докосне вярата ми, ай, цитирайте ми го, вие сте учили по-старите, сте учили Вапцаров. Който се опита да вземе зрънце от вярата ми, какво щеше да стане? Ще ревна като ранена пантера. И миг след гравежа, който се опита да грабне вярата. Миг след гравежа ще бъда аз нищо. Ще бъда разнищен, ще бъда аз нищо. Яро, не знам дали сте наясно, но Вапцаро е израснал в евангелско семейство. Майка му е била мисионерка, заедно с мис Том. Обаче е подмамен от тая идеология комунистическа и това отклонение, знаете докъде го доведе.
Така и ние. Не може вярата ни да бъде грабана и ние да се свиваме. Ими добре, ще вярваме, ама нали... Абе вярвай си, вика, ама... не се афишируй много, да не те гонат, да не те притесняват, да не те ругаят и така нататък. Вярвай си! Не може. Докоснат ли ни вярата, трябва да реагираме. Ако сме истински християни, ако сме заспали, може да кажем и може, и така може и иначе. Така че, на кого ще задържите? Ви ще задържа на това, който хули Святия Дух. Той е дето хули Святия Дух, който не знае какво говори. Който нарича ония, които говорят на непознати езици, бърщолеят глупости. Е, на такъв човек не мога да му проста. Защо и не знае какво говори? Той хули Святия Дух. Той хули Святия Дух. Добре, ще се молиме, нека да имаме възможност да се молиме за повече хора. Вие знаете, че един път преди това ги споменаваме в молитви. По-малко сме тук тая вечер, но пък за повече хора ще се молим. Брати и сестри, да се молиме за нормализиране кръвната захар. Господ да ме срещне с правилната подходяща жена на Божията, по Божията воля. Ваш брат Александър, брат Сашо. Молиме се Господ да го срещне, но нека и той да се моли, а ние да се молиме, че някой път може да не е пък волята изобщо да се жениш, защото апостол Павел пише, желал бил всички вие да бъдете като мене, но един си има една дарба, друг друга и всеки да постъпва както Господ го учи. Знаете, че апостол Павел не е бил женен, сега се намират учители, не е бил евдовец, не знам какъв. Това е истината. Но, ако се ожените, ще имате грижи. Освен това, оня, който се жени, ще служи на жена си. А оня, който не се жени, ще служи на Господ. Може ли да се жени и да служи? Може. Ако жена му е вярваща и му помага и е съгласна, връщам се на филма за Били Грейм, жена му казва, че всяка година е прекарвала с Били Грейм около няколко седмици. През цялото време той е пътувал по света и проповядвал. Но аз много благодаря на Бога и съм напълно доволна от това общение, което имах с моя мъж. Няколко седмици през годината, няколко седмици другата година. И може би, ако са имали 365 дни заедно, може и да са се поскарали малко, а като са по 2-3 седмици и няма време да се скарат. И така той е имал прекрасна съпруга, имали са, не знам, 4-5 деца, ако не се лъжа, и тя ги е възпитавала във вярата и така. Да се молиме за Сашо и не само за него, и за други имаме и сестри, които искат. И за Николай да си намери другарка. Добре е да си има другарка. Господ да му изпрати. Амин. И за Юлиан, още е малък, ама и за него ще се молим. Той и малките може да изпреварат големите. И за други, които желаят, ще се молим. За тия нужда. Добре, други въпроси имате ли? Няма. Ами тогава да се изправим. Благодариме ти, Отче Святи, че ти прати Твой единороден и възлюблен син, та всеки, който повярва в Него, да не погине, но да има вечен живот.
Ние вярваме на тия думи на писанието. Ти прати сина ти да страда заради мен и заради моите брати и сестри, за да можем и ние да имаме тая надежда, да имаме вечен живот. Благодарим ти, че го възкреси от мъртвите, за да бъде наш ходатай и защитник срещу противника, който ни клевети постоянно пред теб. Ние те молиме, Господи, да ни помилваш и да ни помогнеш да опазим вярата си до край. Вярата ни да бъде безкомпромисна. Любовта ни към Бог Отец, към братите и сестрите да бъде безкомпромисна. Господи, изповядваме, че сме охладняли и затова те молиме, върни ни първата любов. Припомни ни това, което беше, когато повярвахме, когато предадохме живота си на Тебе, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, и Те молиме тази любов да бъде в сърцата ни и в сърцата на братите и сестрите през тия дни и през всички дни на живота ни. Да не се хващаме на въдиците на лукавия, да се настройваме срещу един или друг брат, който прави грешки или греши, защото до един всички сме съгрешили. И апостол Йоан казва, ако кажеме, че нямаме грех, правиме Бога лъжец, защото Бог казва, че всички са съгрешили с изключение на един и това е Твоя единороден и възлюблен син. И ние те молиме, прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда, освободи ни от всяка омраза, от всяко негодование, от всяка посадителен дух. Господи, благодариме Ти, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Душе Святи, за Твоето ръководство, за Твоята сила, която ни даваш. Благодариме Ти за силата, за мъдростта, за знанието, за всичко Ти благодариме. И Те молиме сега за Той наш брат Александър. Господи, благослови го и цери го. Освободи го от този дявол на диабет. Ето невярващите лекари питат, има ли някой болен във вашия род от диабет. Явно там има някакъв наследствен демон и затова ние те молиме да го съкрушиш, да го съсипеш, да си сипеш. Господи, оръжието, на което този демон се надява и брат Александър да бъде развързан, освободен и изцерен от диабета. Изпрати му насреща подходяща другарка. Господи, никога не е късно, ние знаем от писанията, Исак се ожени на 40 години. Ние те молиме, Господи, да промислиш и за него, както и за Николай. Моля те, Господи, да промислиш за Николай, да срещне подходящата за него вярваща другарка в живота, за да може да имате едно прекрасно християнско семейство, да ги надариш и с деца, които деца да бъдат възпитани във вярата. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, Господи. Ето ние се молиме от време на време за тия наши брати и сестри и вярваме, че нашите молитви отиват при Тебе. И Ти чуваш, Господи, гласа на църквата си. Ние те молиме за този наш брат, евреин, Даниел, дошъл от Израел, за да се моли. Той изповяда, че се моли редовно за България и плаче за България. Ние те молиме да го изпълни със силата на Святия Дух и да го употребява с голяма сила в Израел. А и тук да бъде за благословение, докато е в България. Благослови брат Гергин, който е между нас и му дай духовно и физическо изцеление и освобождение от този дух, който го е вързал и го измъчва, изцери го и помилвай го. Молиме Те за Петя да я доведеш до спасително покаяние. Да й говориш на сън в нощно видение и да й цериш окото и коляното й. Благослови брат Георги, сестрата Менушка, Павел и Ралица, всякакви духовни и материални благословения, от които има нужда. Благослови Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин и семейството му. И молиме Те за майката на Неделин, която
е близо на 100 години и създава проблеми, укрепи и възстанови силите и съня й, да може да спи нощно време. Молиме те за пълно изцеление на Николай, молиме те за пълно изцеление на стави кости, зъби и мускули на страт Цецка. Молиме те за сестра Розалия и Кристина, освободила от немощта. Сестра Розалия загуби нейния съпруг, си заминал този свят, ние вярваме, че е при тебе, но сега е немощна, има болки в краката и цели краката на сестра Розалия. Благослови Панчо и роднините му, брат Христо и роднините му, брат Иван, Мария, Тервел и Данчето. Молиме те за брат Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Златка, Емануела, Димитър и Кристиан. Молиме те за Мария, Зарко, Радослав, Димитър. Молиме те за Ценка, Емил, Михаил, Мартин, Ивайло и Стефан. Молиме те за Тошко, Снежана и Нора. Молиме те за Веско и родителите му, Илия и Йола. Молиме те за Емилия и Кристина, болни от шизофрения, за майка им, Теменушка и баща им Николай. Милост за Гинка, Димитър и Пожидар. Милост за Румен, Вяра, Петър, Елмира и чедата им. Молиме те и за сина им Иван и цери го съвършено крака му. Молиме те за Ана, Тодор, Кери и Михаил. За спасение и царение, за Русица, Ангел и Онка, милост за Галина, благословия, Господи с благополучно раждане и за сина и за мъжа и Николай да повярва и да се покае. Милост за сестра Иванка и цари, ставите костите стомахай. Милост за Ради, Господи, помилвай го и опази ги двамата в Гърция. Молиме те за сестра Теодора, незряща и баба и Димитринка, болна от рак. Молиме те за Мариана, незряща и покаяние на баба й. Молиме те за Димитринка и сина й Любослав. Спаси го и развържи го, Господи, от връзките на сатана. Молиме те за Ана, моята първа братовчетка. И цари храносмилателната и система и дъщеря и Фросина. А Стефана я освободил биполярното разстройство. Молиме те за Иван, Кана, Райна и Сашка, за Имела и цари крака и Господи, паднала и чупила и крака и гипсиран, моля те и цари ръката й. Милост за сестра Сара и Димитър, милост за сестра Мара, дъщерите и внучките й. Смили се за целия и дом. Молиме те за Васка, за Нина и Венедикта в Гърция. Молиме те за Крушка и сродниците, за брат Тодор, дъщеря и сродници, за Любомила, Георги, Борис и Димитър, помилвай ги, благослови ги и пази ги, за Емилия и Лора, и цари Лора, и цари краката на Емилия. Молиме те, Господи, за сестра Галина, за дъщерите и зетовите и внуците. Молиме те за Георги и Христина, здраве и царени. Калинка, молиме те и цари от анемията. Молиме те и цари майка и Славка. Молиме те и за Славяна, пази я от всяко зло. Молиме те за Калинка от Балчик, за сина, дъщеря и внуците и цари Йосиф съпруга. Молиме те за Петка от Добрич, Господи и цари, внучката й и внучките й, пази ги и също и цари и благослови дъщеря й. Молиме те за Мария, Лиляна, Ивана и Надежда от Пещера. Молиме те за Симеон, Фикия, Димитър, Мартин, Надежда, Мирослав и Радка. Господи, смири се за брат Симеон, неколко пъти получава инсулт. Ти го пазиш и го държиш и цари го. Молиме те за Антонио, Елия, малкия Тодор и Лиляна. Молиме те за Георгио от Финландия. Молиме те за брат Йордан в Швеция. Молиме те за Хавина в Англия, за задомяване, за служение на родителите и за здраве на баба и дядо и във Враца.
Молиме те за Ани, Александар и Алекс во САШ. Молиме те за Методи и дъщеритемо Георги и Надежда во САШ. Молиме те за Рани и Сашка в Канада. Молиме те за Калина Ковачев во САШ. Молиме те за брат Иван во САШ. Молиме те за Веселин Стамбулджев и майка му Валя во САШ. Молиме те за Хилда, за Алма, за изцеление на Йосиф от инсулт в Израел. Молиме те за Илия, Ала, Михаил и Вяра. Молиме те за Димитър Вирчев, за Димитър Ярчев. Молиме те за Виктор Вирчев за изцеление от рак на панкреаса. Молиме те за Димитър Иванов и семейството му в Банка. Молиме те за Лазар, Душка, Маргарита и Теодора. Милост за Димитър Чолаков и Юли от Плевен. Милост за Татьяна, Стоян и Даниел. Милост за Мария Штурм в Германия, чедата и децата й. Милост за сестра Руми и майка й. Господи, 5 операции са й направили една след друга. Смили се за майката на Руми. Милост за Илия, Мариана и Ана. Милост за Даниела, Таня, Христина. Молиме те за сестра Таня, инсулт на лявата ръка и целение на майка й. Молиме те за брат Йордан и целение на краката и говора и дъщерите му и съпругата му. Благослови ги, пази ги. Пази ги, когато пътуват, Господи, по въздуха с самолетите, много се страхуват. Мир и радост дай в душите им да не се притесняват. Молиме те за Мариола, Димитър, Иван и родствениците й. Молиме те за Снежана и Анелия. Няма ги двете. Господи, благослови ги. Ако имат проблеми и цари ги, молиме те за Виолета и Яни. Мило за Кирил, за Елена, за Владимир, за малкия Кирил. Освободи го от хазарта. Молиме те за Юлия, има стомашни проблеми, и за Боби. Молиме те за тази жена, Господи, благодариме ти, че я освободи от това демон, който я лъжеше, че ще бъде и царена и съсипа здравето й. Молиме те за Мартин, болен от мултиплена склероза, за Петър, болен от мултиплена склероза. Молиме те за Юлиан от Вори вратата и във вярата му, укрепи вярата му и защити го от атаките на лукавия. Милост за Димитър, Полина, Пенка, Славчо и Дейвис. Благослови Димитър и Полина с деца. Милост за Искра, Цветелина и София, за задомяване. Благослови ги да срещнат подходящи другари. Милост за Нина Парушева и Ради. Молиме ти за Вълко, Снежана, Ивана и Петко в Англия. Ти си Бог отблизо и Бог отдалече, помилвай ги. Милост за Първолета, за Верка, за Димитър и Симеон. Милост за Марио, дома и чедата му, за Александър, за Марийка и Андрей в Горна Оряховица. Милост за Цоню и Маргарита и сина им в Кирипаремо. Милост за Николай, Диана, Моника, Христо, Ирина в Сингапур, Господи, ти си Бог отблизо и отдалече, пази ги, помагай, Господи, да опазат вярата си до край. Молиме те за Никола, Русица, Божидар, Вика, София, Даниел в Чехия. Молиме те за брат Минко и Цветана от Троян. Благодариме ти, че за една молитва ти го изцери, изцери краката му, изцери и Цветана. Благослови Николай, Цветелина, Натка и Михаил в Ловеч. Благослови Сашка, сестра Сашка. Молиме ти за пълно изцеление на Сандра, на брати и съпруга на сестра Сашка. Милост за Нина, Хари, Иван, Кирил и децата на Хари. Благослови ги да бъдат здрави и силни, Господи. Ти знаеш, че те са толкова щедри за Божието дело, затова ги благослови със здраве и дълъг живот. Благослови Иван и Цецка в Германия, в Цеца в Германия. Молиме те за Бойка, дъщеря и зетове и внука й.
Да, молиме Те за брат Томи, Теодор, Самуил и Вяра. Да, молиме Те за Валери и Юра и синовете в Германия. Молиме Те за брат Александър в Харков. Молиме Те за Янко, Катя, Александър, Нина и Димитър и семействата им. Господи, помилвай ги. Милост за Ценка, Боремира и Цветомир. Милост за Виолета и родственици, за Иванка, сестра Иванка и родственици, за брат Ясен и роднините му, за брат Панталей, Теменушка и нашия малък брат Христо да израсне във вярата и да го направиш твой служител. Молиме Те за брат Виктор, домовете и сродниците им, за Елка и бебенцето Елеонора, което е Господи сираченце от Манинко. Ние Те молиме да се погрижи за това бебенце. Молиме Те за Димитър, за деца и сродници. Молиме Те за Дафинка, болно тромбофлебит и церия, Господи. Милост за Невяна от Стара Загора, болно от шизофрения. Динко от Стара Загора, благослови ги, Господи. Молиме Те за Танка, има висок холестерол и не може да пази равновесие от Стара Загора. Молиме Те за Димитър и Естер и баба й, Господи, и за Етел, за Рожба в САЩ. Молиме Те за брат Коста и семейството му в Германия. Молиме Те за Цветелина и Валентина, благослови ги със здраве. Молиме Те и за Весела и за майка и цари майка и Вразумия. Молиме Те за Бойка Колева и цари бъбреците и промисли и за работа. Милост за Цветан Павлов и за целия му дом и род. Молиме Те за сестра Роса и целият дом и чадай внуци в Харманли. Молиме Те за Атанас в Ахелоя и сестра му и зет му в Ахелоя. Молиме Те за Роберт и жена му и двете му деца в Харманли. Молиме Те за брат Мартин в Велико Търново. Господи, Ти го вдигна от леглото, но Те молиме за пълно изцеление. Ако се е отклонил с тия заблуди за прераждането, молиме Те да му говориш директно и да му откриеш истината, за да бъде напълно изцерен. Благослови и брат Петромир, благодариме Ти. Този човек беше обладан от бесове и сега е свободен, защото Ти благоволи да го развържиш от Сатана. Благослови Мирослав, Господи, и децата му и дома му в Германия. Милост за сестра Ивелина и Димитър Славяново. Милост за Иван 10 годишен, който е с чупен крак и е зараснал накриво, отново са го чупили. Молиме Те това детенце да бъде съвършено и царено. Молиме Те за Даниел и Таня и Кристина, детенцето им. Молиме Те за Деница и детето им в Канада. Молиме Те за Светла. Благословия с дете, Господи, отвори утробата и както на толкова жени и семейства Ти даде им дечица и тя да бъде между тях. Молиме Те за Райчо и Николай. Молиме Те да им помогнеш да си намерят съпруги, да се оженят и да създадат семейства. Молиме Те за сестра Мария, която има рани по кожата, не знаем причината, но Ти си мощен и силен. Дай я и цариш и болките да престанат. И сега Те молиме да минеш от глава на глава, от сърце на сърце и да ни помилваш и да ни цариш с Твоята сила на изцарение в името на Исус. Слава да бъде на името Ти. Господи, благослови ни. Ела, Душе Святи, и посред нас. Ела, Утешителю, ела, Изцарителю, Животворящи Душе, и изцерявай в името на Исус и премахвай главоболия. Изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гръбнац, изцерявай дископати, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай панкреаси, изцерявай стомаси, изцерявай
бъбреци и церявай кости, стави и мускули и церявай кожни заболявания и церявай генитали. Господи, изцери, брат Петър в Германия има проблеми с простатата, изцери го, Господи, ти си Бог отблизо и Бог отдалече. Унищожи раковите клетки в простатата на брат Петър. Изцери го и помилвай го в Германия, макар че е в Германия. Ти си мощен да го посетиш, да го достигнеш където и да е. Молиме ти за ония, които са измъчвани от атаките на лукавия и са с диагнози шизофрении. Анелия, Емилия, Кристина на Теменушка, Кристина на Розалия и други, които са атакувани от психични, душевни заболявания и разстройства. Върни ги в истината, спаси ги и помилвай ги, цари ги, освободи ги съвършено. Господи, помилвай тия, които са против нашите събрания и помилвай ги, благослови ги. Ние те молиме, Господи, да царува мир в България. Ние те молиме за мир в София. Ние те молиме, Господи, да дигнеш този черен облак и да разчупеш и да унищожиш крепостите на антихристите, крепостите на сатанистите, крепостите на магиосниците, да ги съсипеш и да ги разрушиш и магиосниците да ги докараш до покаяние, за да не погинат душите им и да горят в вечния огън, но да познаят истината, да повярват и да бъдат спасени душите им, като тия в Ефес, които се покаяха. Молиме те, Господи, да благословиш и нашите управници, да ги вразумиш да не лъмтат прекалено много, защото не си дават сметка какво ще им се случи, когато затворят очи. Ние те молиме, Господи, да издигнеш мъже и жени в управлението на България, които да бъдат благословени от Теб, избранници от Теб, помазаници Господни, които да носят Божия дух в сърцата си и да бъдат за благословение на Твоя народ. Слава да бъде на името Ти! Господи, защити страната ни от природни бедствия, от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения. Молиме Ти за катастрофите по пътищата и шосетата, да няма смъртни случаи. Господи, може колите да бъдат потрошени, но хората да бъдат опазени, пращай ангелите си. Ние вярваме и знаеме по откровение, че има по завоите на магистралите и по шосетата дяволи, които се стараят да нанасят удари на ония, върху които имат власт. Но ние те молим и тях да ги запазваш, да запазваш живота им, за да могат да дойдат до покаяние, да се опомнат, да се свестят и да намерят спасение на душите си. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на името Ти. И сега желаеме да Ти се помолиме, Отче святи и праведни, Творецо и Господарю на Вселената, с молитвата, с която Твоят Син, нашия Господ Иисус Христос, Царя на царете и Господ на господарите, ни е научил да се молим и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата, по веки веков. Амин. Вярвам в
и велик Бог Отец, света жито, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и велик Господ Исус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина от Бог истин, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човечеството и заради нашето спасение, слезе от небесата и се пробуди от Духа Святия и Дева Мария, и стана човек, и бе раснал за нас, при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанието, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и паш ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството не ще има края. И в Дух Святого, Господа, животворящия, който Отца и Сожда, Комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, пред нас свята, Вселенска и Апостолска църква, изповядваме нов кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Христос възкръсна! Наистина възкръсна! Може да седне ли сега? Брат Гергин, тук ли? Кой? Брат Гергин. Ето ви то. Чувам, че си под наказание. Чувам под наказание. Защо? Под наказание. Отказа ли се от оная работа, дето изповяда? Оттам идва проблема. Пълно отричане, пълно отсичане и Господ ще те изцели. Ти си като се молиш, женеш, кажа благослови, благослови, благослови. Обаче аз, когато говориш там за всички нас, чувам, не всички ще благословя. Това чуваме. Ние ще продължаваме да се молиме за всички тия човеци, Бог да ги благослови. И аз искам да бъда благословен. Да, а кои ще благослови, това си е негова работа. Които се покаят, които повярват, които изповядат вярата си. За сестра да. Петка от Добрич, брат Петре. Да. Абе, виждам шевна машина, но виждам какво ще е. Оти електрически, нали не е? Ами нещо ще е. Едно, може би ще е на внучетата нещо. Така. За пастир Вирчев. Да. Е така отгоре гледам някакъв черен чадър, който е тръгнал да се затваря, ама още е разперен. Ами над него може би има нещо, някакво проклятие, ама да се молиме да бъде сринато и унищожено. Как поне ти ги четеш е така, а, само ми постага фана инсулт ръка, значи някой е получен инсулт и да, нещо ръката. Да, да. Йосиф от Израел. А, инсулт. Боле. Значи виждам брат Петър, нали има такива, ги имат по театрите и по ги рисуват, шутове на кралета, са едни такива, да, като да, корона, шапка, като е корона. Да. Ето такова нещо виждам върху някакъв. Нещо има подигравка с вярата в Бога и оттам го е получил сега. Брат Николай Сингапур и следващ други, да ги благослави пази. Да. И като каза, говориш за брат Николай там, децата му, той има при деца в Сингапур, пази ги, пази аги. Пази аги. Пази ги, да. Ей, що он пази, пази. Молиш се за здраве и сила на някакви група християни, които са щедри? Да.
имената не забравих, обаче виждам стълба, брат Петре, ама такава вътрешна стълба, в стая все едно, нали, се качваш нещо като таванска стая, стълба. Стълба. В началните стъпала нещо черно има, не може да се продължи нагоре. По стълбата? Ага. Стълба. Ама не може нещо черно има в началото. Има нещо. Ивелина. Димитър Славянов. Ивелина, Димитър ли беше втори? Не знам. Ивелина. Славянов, да. Славянов. Те са ми се обадени. Окосена е ливадата и сътно и купи сено виждам на ливадата. Купи сено. Не е добре това, купа сено. Думи, много думи, няма плодове. Моли се за хора, вярващи и на деца на вярващи са психически заболели и излезли. Да, но в началото не мога да видя какво става, обаче постепенно виждам как се образува една стомна, брат Петър. Стомна от тия, дето по нашия край ги знаеш. Да, и накрая като свърши и ги изрежеш, стомната почти е цяла, само нещо има още така грубо, още малко за да оформяме. Там може да почва да пият живата вода. Крепостите. Това се моли за крепостите във връзка с предложението на брат Даниел. Аз така просто не чувам и се внушава. Управлявани от духа на Антихриста. Да, така е. Тия крепости са от Сатана, той. Но това го чувствам като внушение, не знам. Така, за управници. Благослови ги, Господи. Не мога да ги благословя. Единствената им надежда е покаянието. Това ми се и дава вече 3-4 пъти. Единствената надежда е покаянието. Обаче като се молеше за други по твоето сърце, дойде благодат. Катастрофите, когато се молеше. Който вярва, уповава на мене и се моли, ще го опази. Това че он това каза. Който вярва, и когато се молеше изцелини, непрекъснато свети души така, горе надолу слизаше топлина. Вицераваше ни, топлина. Това време оздравява. За брат Александър, за изцерение от диабет и за съпруга. За диабета виждам черен сетър, а за съпруга виждам една жена с дълга бяла рокля, но воала и отметнат назад, лицето и е свободно. Но мъж до нея не виждам, само виждам булка, това е. За Николай, за съпруга търсенето е взаимно. Значи и тя трябва да поиска тази, която дойде до тебе и тя трябва да те търси и ти не трябва да я търсиш. Така че не се знае какво ще случи. Така. За брат Христо имам няколко видения, те са още и отпреди и Великден. Да не ми се сърди, обаче виденията не са хубави. 2-3 метрово черно същество, като човек, но е много голямо и го държи за ръка и го води на лекар и казва, той е мой. Другото видение, малки емотикончета, само че са черни, тичат и крещат, малки емотикончета. И третото видение, че е потънал до кръста в тиня. Съжалявам. Приемам, че имаш видения, отричам се от тях. Не ги приемам. Не ги приемам. Добре. Ако иска. Ако му се случи нещо, казано му е. Така, за брат Йордан. Той си знае дали е затънал някъде в някоя батак. За брат Йордан, за изцерение, виждам, че слиза от една лодка, която е акостирала на брега. За Петър, който е болен от мултиплена склероза, виждам, че плува делфин. За малкия Христо виждам, че е облечен в национална носия с шапка гугла на главата и носи щик, не е
гега като овчарите, а щик. Явно е някакъв, някаква защита, като войник. Ще се бие там с рапира. Да. За Елеонора, сирачето Елеонора, чувам, ще има родители и виждам едно малко момиченце в бяла рокличка да ходи. Тя още не ходи, но явно ще проходи. За изцеление на различни болести. Ще бъде според вярата на болните. За болните от шизофрения. Виждам сиво улично куче. Духове. За противниците на църквата, магиосните и всякакви други хора, огромен огън гори, някакъв такъв като кръгов, значи пушек, пламък и страшно нещо. Направо бедствие. Тук ли? Да бягат, тук то е време. За защита от бедствията и авариите и катастрофите ще бъде според вярата на тези хора, които са в това състояние. Амин. Това... Друг, има ли? Исках само да ги насърча да прочитат някое слово. Изход, 12 глава от 1 до 4 стих и от 11 до 14 стих. Псалом 115 от 1 до 4 стих. Йоан 13 глава от 1 до 11 стих и от 31 до 35 стих. Добре, който иска да си ги прочете, да се изправим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С децата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос тук на това място. Амин. В България. Амин. И по лицето на целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.